Здравейте, аз съм Алица Стойчева, вие сте с Trend of the Week. Тази седмица ще ви заведа в първия физически магазин на Lean в България. Хайде с мен! Едно от най-големите предимства на брандът Lean е, че буквално можете да се облечете в бутиците им от глава до пети. Първата визия, която подбрах, е от две части. Това е така, защото за лятото смятам, че трябва да имаме подходяща и градска визия и такава, която да разходим на почивка. Както виждате, към този тоалет съм избрала подходящата чанта, специален колан и едни невероятно удобни спадрили на платформа. За всеки един от вас вече е ясно, че за пролет-лято 2022 определено най-модерни са силните цветове. Зелено, синьо, оранжево, фуксия. Всеки един от тях можете да намерите в различни съчетания в бутиците на Lean. Втората визия, която реших да ви представя, е по-скоро предназначена за офиса. Да, за съжаление, дори времето навън да е топло, дори да е лято, налага се да ходим и на работа. Затова нека да го направим в удобни и красиви визии. Подбрах естествено костюм от две части, който съм съчетала с един страхотен тишърт, който си кореспондира идеално с този прекрасен син свят. Специалните рокли на Lean са предложенията от марката, които най-силно докоснаха моето фешън сърце. Може би по-запознатите от вас са наясно, че брандът е базиран в Гърция. Мисля, че точно и от това са се вдъхновили дизайнерите на марката. Както виждате, роклята е изцяло в един гръцки стил. Много свободно пада, с една силно подчертана талия. Чувствам се като гръцка богиня. Визията довърших със страхотна чанта и обувки от бранда и моят любим акцент – този прекрасен златист колан, който мисля да използвам и в други визии, защото е много ефектен. Лято е време, освен за много балове, сватби и предполагам куп официални събития. Какво по-удачно време от това да блестим? Та седмичната ми фешън разходка, за съжаление, към края си. В първият физически магазин в България на марката Lean в Мол Сердика си харесах изключително много неща. Последната визия, която реших да ви представя, е повече от класическа. Прекрасен тишърт, качествен деним. Страхотни артикули, които въпреки че са в класическите линии, имат и полека фешън закачка. Например, в тишъртът много ми харесват раменете, които са леко подсилени и страхотните копчета, които са сложени. Качеството на денима на Lean е доста известно и цветовете им са разнообразни. Много ми харесва и голямата чанта, която си харесах, защото знаете, че всяка една дама има какво да сложи в дамската си чанта. От брандът предлагат и бижута. Избрах за себе си една тежка гривна и страхотни обици, които да блестят. Мисля, че с тази визия можем да бъдем актуални на всяко едно място и да се чувстваме удобно, разбира се, с едни страхотни бели класически маратонки.
Това беше Trend of the Week за тази седмица. Напазарувах повече от добре за новия пролетно-летен сезон. Предложенията на Lean можете да намерите и онлайн на leanshop.com. Бъдете свежи, бъдете цветни и до следващата седмица заедно с мен в Trend of the Week по Cold Fashion TV. Чао!